Уважаеми зрители, не аз съм нарекал киното великата илюзия, може би точно поради това, че филмите са илюзия, понякога в тях се срещат образи, които са твърде нереални и за които зрителят просто си казва, такъв човек не може да има. Речем, ето, Георги не е в киното, но когато го погледнеш, си казваш. Такъв човек не може да има. Днешният ни гост обаче е пълна противоположност на нереалните филмови образи. Неговите роли в киното са емблематични, а самият той е любимец на няколко поколения български зрители, заради това, че в него те откриваха себе си. За 30 години гостът ни е изиграл около 100 роли в киното, участвал е във филми като Оркестър без име, Васко да Гама от село Рупча, Кучев чекмедже, Двойникът, Мъжки времена и 13-та годиница на Принца. Освен в киното, той се изявява на театрална сцена, а ролята му на поета Трендафил Акациев се превърна в негово второ аз. Уважаеми зрители, посрещнете с аплодисменти големия български актьор Павел Попандов! Добър вечер. Имам аз един въпрос, този въпрос е много прост. Ти, Трендафиле, кажи, честно и не ме лъжи, какво Павел Попандов ще направи днес в шоуто на Слави? Днес Попандов в шоуто на Слави, Сал ще слави Слави. Попандов е готин човек, да пребъде и в следващия век. Имам достоинство, което раздавам, имам надежда, имам мечти, имам любов, която продавам, имам чувства. Това, че нямам пари, не е верно, що аз имам. Това не мога да мине. Да. Обичам гръмове и мълнии да падат в безреда и някоя да тресне върху салкъма на съседа. Слави, да. Сега това е чудесно. Виждам, че ти имаш да, действително усет към такива неща. Аз ще издам схемата, примерно, в Трендафил Акациев, как се правих стихове. Много е просто. Ето сега, примерно, той работеше на цикли. Да кажем, взима цикъла транспортни средства. Всичко започва по един и същи начин. О, мой роден годжи, мой хубав трамвай, с те бих пътувал до Бомбай. Или да кажем... О, мой роден, мой хубав тролей, с теб бих пътувал до Дахомей. И ето сега нека опитаме с теб. Понеже виждам, че ти се отдават римите, по същия начин ми конструира едно такова стихче, само че природното средство да бъде хеликоптер. О, мой роден хеликоптер, с теб бих пътувал до... Ми не чухме до къде ще ходиш, бе, Слави. Катакоптер. Не. Няма такова място. Няма такава рима. Има, Слави, има. Гледай сега. О, мой роден, мой хубав хеликоптер, с теб бих пътувал с очила. Без диоптер. Добре. Или пък, може друг вариант. О, мой роден, мой хубав вертолет, с теб бих пътувал до Кичкемет. И така да. А автобус? До Съветския съюз. Добре, а между другото, как се създаде цялата тази история около Трендафил Акациев? Как се реши да участваш? Сега... На мен на гости ми е бил Недялко Йорданов и трябва да ти кажа, че направи една страхотна ода тогава. Беше, лятото беше, миналото лято, направи страхотна една ода. Не, това се е родило през 50-те години и тогава се пишели в един такъв, да го наречем, стен вестник Трендафил. Там са писали Матей Шопкин, Петър Карангов и редица наши изявени поети. Останали са, нали, от едно време много стихове. Например, има едно такова, което се казва Ода за теляка. За кое? Ода за теляка. Да. Тогава е направено, нали. И в него се казва, че е така. О, теляк, в този мрак ти не журиш пак.
И финала е: изтри от моята прогресивна кожа с кесето като с глас папир всичката ми буржуазна кир. Така, след време, нали, Недялко, който е съхранил, събрал всичките тези стихове, дописва вече основната част, нали, в която слага, да речем, стихове, които са пряко свързани с революционните промени, с ежедневието ни и така нататък, нали, и по този начин се появява вече целият този спектакъл. Добре, участвал си повече от 100 филма и това е впечатляващо. Има ли образ, който се идентифицираш, ролята, която кажеш, това реално е за Павел Папанов? Мога да отговоря веднага за един филм с дат, това е Оркестър без име. Оркестър без име беше направен от Станислав Стратиев персонално за участниците. Имам предвид, нали, там Мамале, Велко, Фипо и аз. Но иначе в всички роли, когато се прави нещо, трябва максимално да се стараеш да се доближиш до, да е подплатено с житейска истина. Така казваше нашия професор, Бог да го прости, Боян Дановски. Винаги трябва да е подплатено с нещо истинско. И тогава вече много лесно намираш ключ към зрителя, защото всеки открива нещо свое. И казва, да, това е верно. И това е много важно за киното, защото ще ви дам един уникален пример. Когато правихме Васко да Гама от село Рубча и пътувахме с кораба, една вечер сме се събрали там в една кают кампания, говорим с екипажа на кораба и един от помощниците на капитана каза: айде, остайте кино, бе! Кога ще говориш за кино? Ай, пълни измислица! Викам: чакай, бе, защо така говориш? Какво? Как, какво? Гледам аз, значи, от тези сериите на всеки километър. И пътува тази кораб и то с Стефан Ринов го пита капитана: господин капитан, къде се намираме сега? И той му дава една точка, 28 градуса съюзнош или не, каква дължина и така нататък. И се оказва, че това е точка в пустинята Сахара, където е абсурд да се намира кораба. От тук нататък за този човек този филм е свършен. Такова българско кино. А това е най-маловажното нещо. А бас-китарата? Питам заради Георги. Когато разбрахме, че си на гости, първо много се зарадвахме. Филм Оркестър без име е култов филм. Няма защо да го коментираме от друга страна. Това е култов филм. Бас-китарата, когато сваляше онази мацка там, Слави, гледай сега. Бас-китарата е един от най-трудните инструменти. И не случайно ми дадоха на мен тази роля. Годжи. И да не говорим за това, че аз съм левичар и ми идваше обратно. И се наложи да си обръщам бас-китарата, нали? Не така, за да мога с лявата. Ма наистина ли свирихте в това? Не. Ние правихме усилени репетиции с помощта на Боря Токара Димчев и ако бяхме направили един сериозен опит да се научим да свираме, сигурно ще да се науча. Но поне това е абсурд, нали? И просто се научихме така умело да мамим по грифа, че хората като гледат, нали, да си кажат, че те така си... Аз наистина бях убеден, че вие свирите наистина. Бях убеден. Абсолютно се покриваше това. Да. И често пъти в киното се получава такива комични ситуации, особено да речем, ако да кажем режисьора, примерно, иска на всяка цена да кажем да вземе на турчик или нещо, човек, на който му е чужда тая професия. Сега не може, разбира се, ако той е, примерно, месар, да задължително да играе месар и така нататък, макар че съм имал подобен случай, това беше при доста години, правихме филма Откъде се знаем. И така, аз трябва да кажа нещо от своята биография. Аз започнах 16 годишен, защото бързо се справих с училището. Завърших преждевременно, но прекъснах и баща ми изпрати на работа в Слободоковия завод. И там попаднах в един инструментален цех, в който има стругове, фрези, шепинги, какво ли не. Това е Слободоковия завод. И когато почнахме да правим филм Откъде се знаем, там имаше един епизод, в който моя герой играе стругар. Отивахме ние в силно токовия. Се снимаше... Не в Слаботоковия. Да. Застанахме, нали, само правя една оговорка, че аз още не съм така познат на публиката, нали. Отидохме, застанахме, заструга, нагласиха всичко, има много да се събраха всички, за да видят сега как това е артистче. Ще се завърти универсала, ще го метне, ще го хвърли в буклука с стружките и ще свърши всичко. Добре, обаче, аз, имайки тези познания, казах на титуляра там на стругаря: дайте, ако обичаш, майстор е там,